В името на Аллах, Всемилостивия, Милосърдния. Чу Аллах думите на онази, която спореше с теб за своя съпруг и се оплака на Аллах. Аллах чу вашия разговор. Аллах е всечуващ, всезрящ. На онези от вас, които изоставят жените си с думите: ти за мен си като майчиния ми гръб, те не са им майки, майки са им само онези, които са ги родили. Те наистина изричат скверни думи и лъжа. Аллах е извиняващ, опрощаващ. Онези, които така изоставят жените си, но после се откажат от думите си, да освободят роб, преди да са ги докоснали. С това бивате получавани, всесведущ е Аллах за вашите дела. А който не може да говее 2 поредни месеца преди да се докоснат, а който не е в състояние да нахрани 60 нуждаещи се, това е за да вярвате в Аллах и в Неговия пратеник. Тези са границите на Аллах, а за отричащите има болезнено мъчение. Които се противят на Аллах и на Неговия пратеник, ще бъдат сломени, както бяха сломени и онези преди тях. Вече ни спослахме ясни знамения, а за отричащите има унизително мъчение. Един ден Аллах ще ги възкреси всички и ще ги извести за техните дела. Аллах е пресметнал, а те може и да са забравили. Аллах на всяко нещо е свидетел. Не виждаш ли, че Аллах знае всичко на небесата и всичко на земята? И няма таен разговор на 3, без той да е 4-тият, нито на 5, без той да е 6-тият, и нито по-малко от това, и нито повече, без той да е с тях, където и да са. После, в деня на възкресението, ще ги извести за делата им. Аллах всяко нещо знае. Не виждаш ли онези, на които бе забранен тайният разговор? После се връщат към онова, което им бе забранено, и тайно разговарят за грях и вражда и неподчинение на пратеника. И когато идват при теб, те поздравяват с онова, с което Аллах не те поздравява, и си казват: защо Аллах не ни наказва за нашите думи? Достатъчен им е адът, ще горят в него. Колко лоша е тази участ! О, вие, които вярвате, ако разговаряте тайно, не разговаряйте за грях и вражда и неподчинение на пратеника, а разговаряйте за праведност и богобоязливост и се бойте от Аллах, при когото ще бъдете насъбрани. Тайният враждебен разговор е само от сатаната, за да наскърбява онези, които вярват, но той не ще им навреди с нищо без позволението на Аллах. На Аллах да се уповават вярващите. О, вие, които вярвате, щом ви се каже: направете място при събранията, направете, и Аллах ще ви направи място. И щом се каже: станете, станете, Аллах ще въздигне по степени онези от вас, които вярват и са дарени съзнание, всесведущ е Аллах за вашите дела. О, вие, които вярвате, ако ще разговаряте насаме с пратеника, раздайте преди вашия разговор милостиня. Това е най-доброто за вас и най-чистото. Ако не можете, Аллах е опрощаващ, милосърден. Нема ви е страх да раздавате милостиня преди разговора си насаме? Ако не го направите, след като Аллах вече ви е простил, отслужвайте молитвата и давайте милостинята зекят и се покорявайте на Аллах и Неговия пратеник, сведущ е Аллах за вашите дела. Не виждаш ли сближилите се с народ, комуто Аллах се е разгневил? Те не са нито от вас, нито от тях и се кълнат в лъжата, знаейки: Аллах е приготвил за тях сурово мъчение. Лошо е онова, което вършат. Те превръщат клетвите си в прикритие и възпират от пътя на Аллах. За тях има унизително мъчение. С нищо не ще ги избавят от Аллах нито имотите, нито децата им. Тези са обречените на огъня, там ще векуват. Един ден Аллах ще ги възкреси всички и ще му се кълнат, както се кълнат и на вас, и ще мислят, че имат полза, ала те са лъжци. Завладя ги сатаната и ги накара да забравят споменаването на Аллах. Тези са привържениците на сатаната. Ала привържениците на сатаната са губещите. Онези, които се противят на Аллах и на Неговия пратеник, те са сред най-унизените. Аллах предписа: аз ще надвия и моите пратеници. Аллах е всесилен, всемогъщ.
Не ще намериш хора, които вярват в Аллах и в сетния ден, да обичат противящите се на Аллах и на Неговия пратеник, дори да са бащите или синовете им, или братята, или роднините им. На тези Той е вложил вярата в сърцата им и ги е подкрепил с дух от себе си и ще ги въведе в градините, под които реки текат, там ще векуват. Аллах е доволен от тях и те са доволни от Него. Те са привържениците на Аллах, а привържениците на Аллах са сполучилите.